намокрих си кръка. Това може би не беше много добра идея. Ето така всъщност звучи микрофон за 290 лева, който е комплект от 2 предавателя и един приемник. Да, в домашни условия, в студио, на място, където няма много странични шумове, няма вятър, няма вълни, както в случая при мене, наистина звучи перфектно. Но сега ще го тестваме как звучи в реални условия, навън, при вятър, при шум на вълните и чат-пат някоя друга чайка да плякне отзад на бекграунд. Ето накратко спецификациите по документи. Система с 2 безжични микрофона и един приемник. Изключително компактни размери и ниско тегло. Точно 11,8 грама. Не знам дали е с пухчето или без, но самото пухче не е кой знае колко тежко, така или иначе. Обхвата на микрофона го дават 200 метра по документи. Предполагам, много зависи от дали е напряко, дали нещо ви пречи, дали те нагоре-надолу, пряка видимост, по всяка вероятност може и да ги покрие. В общи линии тук сме на около 20 на 30 метра от фотоапарата. 2,4 ГГц за чист сигнал. Наистина, в случаите, в които съм го ползвал преди, сигнал наистина беше много добър, качеството на звука много ми харесва, но съм снимал предимно на затворено помещение, при което нямаше вятър, нямаше шум на вълни, нямаше някакви такива паразитни звуци, които особено много да ми попречат. В комплекта си идва с пухче, аз съм голям фен на пухчето. Основната роля на пухчето е, както в случая има супер много вятър покрай мене, пухчето би трябвало да премахне много голяма част от тези паразитни звуци, шушкането в микрофона, пръщене и това да чувате как някой диша в микрофон. Изключително изнервящо. Ето как се чува микрофона без пухчето. И ето как се чува микрофона с пухчето. Би трябвало разликата да осезаема, вие ще кажете. Едно от нещата, които притежава в допълнение, което мисля, че ще е наистина много полезно за много от вас, това е, че има Noise Cancellation. Активен в самия микрофон. Реално, ето така звучи обстановката покрай мене, без Noise Cancellation, и така звучи с Noise Cancellation. По всяка вероятност много променя звука, в зависимост от това колко точно е шумно около вас. LED индикатор на приемника и на предавателя, който ви показва разни неща, и до 8 часа живот на батерията. В общи линии аз съм снимал 6 часа без никакъв проблем, издържа и наистина. Един от съществените недостатъци на този микрофон пред останалите е, че този няма дисплей. На другия ми микрофон има дисплей, който ви показва ясно колко точно батерия ви остава. Тук такова нещо няма и това може да ви изиграе много лоша шега, ако снимате по-дълго време. Има го в няколко цвята: черен, зелен, жълт, бял. В общи линии, което ви хареса, това може да си вземете. Микрофона идва в тази хубава кутийка. Вътре стоят 2 предавателя и приемника. Кутията служи същевременно и за зарядно. В момента, в който приберете предавателите и приемника вътре, те започват да се зареждат. Има си светлинен индикатор, който показва кога са заредили. Самата кутийка се зарежда с USB-C, което е супер голям плюс. Кутийката е изключително компактна, побира се навсякъде, много добре е направена като цяло. Има си магнитче на капака, което го държи затворен. В общи линии за цената, според мен, е наистина много. Да приключим с едно кратко обобщение. Ако сте в търсене на микрофон бюджетен до известна степен, това мисля, че е наистина много добър вариант. Аз съм изключително доволен.